Знаете ли кои са те? Едва ли биха ви направили впечатление, когато се разминавате с тях на улицата. Те са хора като вас, с семейства, със своите проблеми, със своите тежки и щастливи моменти. Различават се от вас единствено с това, че работата им наподобява на живота на супергероите от комиксите. В никакъв случай не мога да се приема като супергерой. Страха се появява после, след пожара, когато си дадеш сметка какво е можело да се случи. Всеки от нас знае какво му струва този успех. Със сигурност не искате да се запознаете с тях, когато са на работа. И все пак, всички се нуждаем от тяхното присъствие, бързина и професионализъм. Те са едни от 8 000 пожарникари, които денонощно бдят за нашата безопасност. И всеки ден им се налага да спасяват нечий човешки живот. Добре, момчета, проверка на апаратите. Първата единица, крачка напред, марш. Тръгвам. Така започва работния ден на всеки огнеборец. Проверка на личната техника и съоръженията по машините. Да, добре, може. Добре. Макар че не са холивудски звезди, професията им е една от малкото, които продължават да се приемат с голямо одобрение от обществото у нас. Особено сред най-малките граждани. Айде по телевизията да те снима. Искаш да кача горе? Да. Няма ли караш? Айде. Една каска му служи. Ела тук. Давай сложим една каска, ела. Леко се ми тежи тая каска. Сваляй, защото ти тежи. Искам да стана пожарникар. Защо? Защото спасява с хора. Бих искал да им кажа, че трябва да се пазят от пожара. В своята 15-годишна кариера Валентин Желязков не се е пазил от пожара нито веднъж, а наградата за своята смелост получава почти всеки ден. Обяснява, че работата с деца е изключително специфична. Децата, които ги евакуираме и ги вадиме, винаги искат да вземат някаква вещ от жилището, в което живеят. И скоро ми се случи, спасявах едно момиченце на около 7-8 години, което ми заяви, че без котката не тръгва. Мене ми беше ясно, че тая котка надолу няма да издържи по стълбите, но в такава ситуация аз нито имам време да спора, нито имам време да я убеда и аз реших, че ще тръгнем с котката. Естествено, че котката може би на първата минута вече беше не знам точно къде. После успяхме да й помогнем, беше всъщност се скрила на балкона, сега се сещам. Да спасихме и освен човешкия живот и на домашния любимец. Човек е много удовлетворен, действително. Когато се успееш да дадеш шанс човек да живее. Първи, втори екип да заминат улица Дунав, номер 12, Дигла Рада. Пет минути. Толкова е времето, за което екипите трябва да са пристигнали на адреса, където е пожара. Линията готова, дай вода! Имаше един случай, който в петролна база Илиенци ни го подадоха, че гори локомотив в самата петролна база. При пристигането на място установихме, че за локомотива има около 4-5 цистерни, които са пълни с бензин, нафта, мазут, вещества, които са много опасни, а на около 10 метра от тях горяха сухи треви и този пожар от треви и храсти имаше опасност да обхване самото разтоварище. Успяхме да спасиме тези цистерни, които имаше опасност, ако беше настъпил взрив, може би половината илиенци нямаше да го има.
Въпреки сериозното естество на професията, в живота на пожарникаря не липсват и комични моменти. Дигат ни, някакъв папагал излезнал на Фритюф Нансен, излезнал от апартамента и се качил на дървото. И собственичката ни вика да отидем да спасяваме папагала. И отиваме ние две пожарни и търсиме папагала. И тя вика, той отговаря на името Коко и като му свинеш. Коко, и ние всички почнахме, братле, светиме с фенери и гледаме нагоре Коко, хората минават, оглеждат се да няма нещо, огън, това, ние. Коко, и после 2-3 месеца се бъзи как не го намерихме този папагал, така иначе. Значи като цяло пожарната е призвание, нали се сещаш тук не на един дето да се заплаща. Паниката. Най-големият проблем за огнеборците е когато спасяват граждани от пламъците. Истинско предизвикателство е да убедиш силно разтревожен човек да прави всичко, което му казваш, разкрива Павел Лицов, един от командирите на екип в столичната пожарна. Отидохме на пожар на 6-ти етаж в мезонет. На долното ниво на мезонета се беше запалил хладилника. Майка и дъщеря, те се бяха евакуирали, така да кажа, на една остъклена тераса. С автомеханичната стълба се качихме. Майката много не беше съгласна да слиза по тази стълба. Двама колеги фанахме детето и го качихме на стълбата и майката нямаше къде да ходи. Тръгна след детето. Има случаи, в които не всичко минава гладко. Преди 10 години Павел се разминава на косъм от фатален край. Оцелява по чудо след удар на 110 кВт електрическо напрежение. Пожар обхвана от ТЕЦ София, а огънят поглъща и тунелите с електрозахранването на централата. Бяхме информирани, че е прекратено подаването на електричество. Влезнах в една шахта, която водеше към кабелните тунели да подадем гасителни вещества. В един момент нещо припука, светна и аз се осъзнах, когато ме бяха извлекли двама мои колеги, вече извън шахтата. Това е едно непрекъснато чакане, мислене, как ще се прибере, дали ще се прибере. Чакам и съм му казала, като свърши, да ми се обади, като се прибере. От доста време различава линейка, полиция и пожарна. И всеки път, като чуя сирените, в рамките на 10 на 15 минути задължително ми е звъннала. Когато е голям пожара, няма време да ми се обади да ми каже. От новините разбирам, че аз живея с неговата работа и съм приела, че това му е призванието и от тук насетне каквото и да се случи, съм зад гърба му. Тежките моменти в семейството на Павел идват, когато той се среща със смъртта от първо лице. Никога не мога да сбъркам, като отида на пожар, в миризмата на изгоряла човешка плът. Това ми се запечатало в мозъка. Той оставя проблемите, които е имал пред вратата и се опитва да не ни натоварва. Рано сутринта ни изпратиха 2 автомобила на катастрофа. 2 момчета и 2 момичета бяха тръгнали явно на море, но се бяха с неосъобразена скорост се бяха блъснали в един камион. За съжаление, 2 момчета бяха загинали на место. Има моменти, в които му е много тежко и го преживява вътрешно. И тогава разбираш, че трябва да го оставиш, за да мине. И когато почне да говори, усещаш, че той вече се е поуспокоил. С смъртта не се свиква, просто с годините почва по-лесно да се преживява. 10 години по-късно инспектор Димитър Бришимов живее със спомените за една от най-големите трагедии в модерната ни история. Катастрофата в река Лим, където 12 деца загубиха живота си, прибирайки се от екскурзия в Хърватия. Той е част от екипа, който издирва телата. Най-тежко ми беше от това, че
родителите и близките на тези деца вече пристигат там и те очакват от нас някакъв резултат. Те не казваха нищо, те говориха с очи. Те при всяка среща с нас с очи питаха има ли резултат. Много тежка ситуация, защото знаем, че няма шанс да намерим жив човек, а пък на всяка цена трябва да намерим телата на тези деца. А и допълнително това е факта, че те са си наши, така да се каже. Когато няма пряк резултат веднага, тежи. Това малко срива психиката на Спасителя, а и на всички около него. Общо взето, това е тежкият момент. Чувстваш се малко безсилен, когато няма резултат от това, което вършиш. Наскоро отново се връща в Сърбия. Този път, за да спасява съседите ни от опустошителните наводнения, които връхлетяха страната. В момента, в който им бъде помогнат, те желаят да се отблагодарят по някакъв начин, но вие сами разбирате, те са в едно състояние, което нямат възможност дори да се отблагодарят. Погледа, който те имат, нали, желанието е предостатъчно да те зареди с енергия и да ти даде така удовлетворение от твоя труд. Първия ден работихме 20 часа. Следващия ден работихме 16, третия 12. Вече недостига на време за почивка и за възстановяване оказа своето влияние. Първите признаци бяха мускулни крампи, схващане на мускули, крайници. Съпътстващо е с обезводняване на организма. Това е обща преумора, която е опасна, че може да доведе до тежки травми. Авария в шоколадовия цех на Пловдивски захарен завод предизвика течно около 150 Зад тази привидно рутинна новина се крие нещо, за което малцина от нас си дават сметка. Точно преди година Пловдив е на косъм от химическа катастрофа, която би засегнала хиляди. Имаше опасност около 12 тона амоняк да бъдат изляти в околната среда. 12 тона? Да, 12 тона амоняк. Това не е ли много? Много е, това е голямо количество. Задачата ни беше да спреме теча. Само бързата реакция на пожарникарите предотвратява катастрофата. Щеше да е необходима евакуация на града. Друг е въпросът за колко време тя щеше да бъде извършена. Друг е въпросът дали щяхме да имаме време да направим тази евакуация и дали щеше да открием всички пострадали, за да им се окаже навременна помощ. Интервюто ни е прекъснато от обаждане за помощ. Полицията се нуждае от съдействието на инспектор Бришимов и хората му. Полицията имат проблем, трябва да се отключи някакъв апартамент. Предполага се, че вътре има безпомощно състояние човек. Фалшива тревога, няма никой преди да се. Сигнали като този са рядкост и често са поводи за шеги след време, споделят пожарникарите. В повечето случаи вдигането по тревога е гаранция за бедстващи хора. Без значение от ситуациите, в които попадат пожарникарите, най-тежката обстановка за работа е след пътни происшествия. Най-големият кошмар това са жертвите, най-вече от катастрофи. Последният ярък спомен е от верижните катастрофи на магистрала Тракия през март, когато 2 души загинаха, а 15 бяха ранени. Опитът оказва влияние за бърза преценка на обстановката. Един човек, който вика за помощ, е в по-добро здравословно състояние от един човек, който не може да вика за помощ. Трябва да се направи една сортировка, за да може максимален брой хора да бъдат спасени. Знам, че звучи това нещо грубо, но е така, дори и медиците по този начин работят. Подобни са историите и чувствата на всеки пожарникар. От героични и трагични до комични. Тези мъже не са супергерои. Те са обикновени хора с необикновена професия. И са водени от едно мото – преодолей, адаптирай се, импровизирай. Струва си да се замислим върху тези думи, нали?